Шо? Шо е Е, гей! шо е тръпка? Да се еде земата черна, огън да те изгори. Шо е тръпка? Е, кави! Да тя ба гроба на тяло! Марс! Шо е бароко ги не дай! Аре, бе, си тука, бе! Аре, бе, тя ба, така да ще не скипва, има, бе, мърче! Марс! Абе, мърче, айде видим кой кого ще скипне. Ти ще ма скипне, защото тази страх. Мършо! Педерас! Да тай бе, ще ти да тай бе. Педер. Си знаят тия претени, като не те познават. Да тай бе, Ритко, да тай бе. Раба Джиев. Има сила, Доро, да ме отдеш хуя. Крисо Гейминг БГ, какво става, брато? Абе, ти... Тя прилича на Мия Калифа. Какво става, бе, браточка, да ми едеш хуя, да тай бе. Хам, педаке, кара! Анди Бул Морков, мръшо! Анди Бул Циганета. Да те еба в устата! Е, падарас! Рако! Небо, печалиш пари на наш гръб! Е, мърча! Тия пари да ги изкарваш на мой гръб, свещички да си купиш! Е, пари не изкарам бе от тръпки. Мършо, нема да ме лъжиш! От тръпка, мърчо! Кой лъжи, бе, смешник? Да та закупа, жив да та закупа! Покри си грозната да физнове, бе, малък джо. Бащо ти на тая, бе, бащо ти на тая, бе! Малките джота, бе! Да тая, бе, бащо ти! Е, балги баща им и са си мислят, че е нормално. И сега си мисля, че е нормално. Дай, бе, това ли те ме родил? Абе, баш, че ти ще ма скипнеш пръв. Искаш и да видиш? Да, ма не. И аз няма да скипна. Негодник, нещастник. Ай, ел, Юго, нека. Ева, изелх ти последния чипс, нямаш ова. Да тема, буклука да тема. Изелх ти последния чипс, нямаш ова, гледам само да ви ева. Жив да не си, дано да не осъннеш тази нож. Педали. Педал си ти, бе, да жив да но не си. Ай, грабиш ще тя, бе! Падай! То баки е чу как си е. Да ме деш, хуя да му изведеш! Ей, педарам! Ай, почти ти ще бе, проси, като бе, мърша, ти верно ли си на стрим, бе? Кой си ти, бе, мърша? Чудих се какво да правя и реших да видя стрима. Майко, бах ти вика, ето. Да, бе, то. Не, да ме деш, хуя! Абе, къде си на стрим, в Ютуб ли си, мърша? В Ютуб, бе. Как ти е канала, я го напиши. Да, но да умреш тогава. Жив да ли си, баща ти на тебе! Абе, яш ми кура, бе. Да ме едеш уя. Пари ще си купи ковчег сега. Ние как сме, като изкараш на нашите. Е, да но да тай бе, Гоце Пантера да тай бе. И да ме едеш уя. Кой? Гоце Пантера. Кой е това? Един циганин. Грозен, смачкан. Това да не ви е вашия бог. Гоце Пантера. Това твоя циганин, а да умреш. Яка и това тутава. Педарас, не ми говори на цигански, че не търси. Да, бе, пойде, бе, да ядеш путка рунта, бе. Чао, ле, теда, кендемин. Ай, тази вечер ще тана правут мъша. Теда ще боле. Ще си готне сливицата. Далто ми дейам до боле. Ей, мъша. Коце пантера. Да ми едеш туя, да ми едеш. Баско, пускай.